Здравейте! Започна есенния сезон за къща музей Иван Вазов и, разбира се, обектите, които ние стопанисваме. В този сезон ние сме предвидели различни културни прояви, различни чествания. Няма да изневеря на стила си, за да бъда в началото малко по-остър, защото сме в политическа обстановка. Искрено съжалявам, че нашите събития, които се опитваме с много любов, с много стремеж да правим, да реализираме, не са уважавани, не са посещавани. Съжалявам, че не виждам нито представители на общинските власти, нито всички онези, които се канят да управляват града ни. Отношението им към културата и културните събития е показателно за мене. Затова, когато един управник, било то кандидат за кмет или общински съветник, неглижира културата на собствения си град, какво можем да очакваме от него? Съжалявам, че започвам с тези остри думи, но сами виждате интереса. Ние сме се постарали да поканим много специални гости, които също ще бъдат вероятно леко разочаровани, но вероятно Сопот това е нивото на интереса ни към култура. Въпреки всичко, ние от музея няма да спрем да правим интересни, разнообразни културни мероприятия, най-малко заради малките, най-малко за да не секне съвсем и без това не е особено богатия културен живот, защото трапезите, черпните, те са вечни, но това да се обогатим, да видим нещо ново и различно, все по-малко са шансовете. С удоволствие ще представим една изложба, всъщност те са две изложби в една. Ето тези дечица, които са сега тук, тяхното детство е съвсем различно. Модерните технологии са в техния свят, докато нашето детство и детството пък на нашите родители е било съвсем различно. Вероятно и животът е бил по-различен. Знаем го всички ние сме играли един тип игри. Ценяли сме повече свободата, комуникацията. За съжаление, не знам или за радост, то ще си покаже. Сегашното поколение ще расте, това е, в една мултимедийна среда, но нека и ние, и тези деца да си припомним всъщност. Първо ще видите изложбата Паната на Националния литературен музей, т.е. фрагменти от детството на големи български писатели. Ще видите някои интересни експонати горе, но сега аз искам да поканя едни наши специални гости. Госпожа Милена Китрошева, Национален литературен музей. Не знам как се обръщам към вас с фройлян, с нещо по-старинно. Изглеждате прекрасно, искам да кажа. Господин Пламен Събев, вече представих, моя колега от Попово, неговата прекрасна съпруга. Виждате колко са страхотни, готини. Аз ще предоставя думата на тях, те ще кажат няколко думи за изложбата и ще я разгледаме после. Господин Събев. Добре дошли, благодарим за поканата. Тази изложба искаме да се приеме като едно намигване към детството, което ние погледнахме, като към история, защото то наистина е история. Когато си погледнем играчките, това е историята на времето, не само на нашето детство. Може да говорим много за играчките, но аз не искам да говоря много за играчките. Мога да ви кажа, че най-старата и тя има дата, е от 1910 и всичките играчки са до към 50-те години на нашия век, които сме показали. Това е част от колекцията на нашия музей. Радвам се, че Националният литературен музей прие идеята да направим да разширим изложбата, да й дадем един друг смисъл и да покажем, че детството и на известните, на големите, просто е такова каквото на обикновените хора. Поне там нямаме различия. И това е. Но там госпожа Катошева. Добре дошли на всички. Благодаря за поканата. Ние решихме да покажем в 12-13 табла, някои от които са съдредени тук, можете да видите, другите са горе. Писателят като хлапета.
с снимки от фонда на Национален литературен музей, които подбрахме не по някакъв критерий, просто най-хубавите снимки, които преценихме, че си заслужава да се покажат. В тези табла има писатели, които са малко известни, които не се изучават в училище. Горе можете да получите и допълнителна информация за тях. По някакъв начин към тях обръщаме така поглед. Има забранени и забравени писатели, които е хубаво да си припомним, че има. И пак, нали, с едно намигване, както казвам, спокойно към детството. И така радвам се, че съвместно успяхме да направим тази изложба, която вече колко града е обиколила? 3-4. И отново благодаря за поканата на Сопот, защото ще видите сами. Надявам се да ви бъде интересно. Благодаря. Благодарим. Аз се надявам и присъстващите да разкажат за тази изложба, да могат повече жители на Сопот да я посетят.